И здравейте на всички YouTube, аз съм Soldier BG и днес продължаваме с Return to Castle Wolfenstein. Да. И да, нека започваме. Мисля, че това е третия епизод и нека започваме. Така. Както виждате, започвам направо от началото на нивото, не съм ходил никъде. И да, да започваме. Оу. Няма много кръв. Не, няма да пуска шавармата. Добре, мисля, че всички ги оправих. Така, влизаме тук. Оф, има малко кръв. Притеснявам се. Вау, те са двама даже. Е, ма вие сериозно ли е? Вие навсякъде в армия имате. Добре, за това ще изключа. А така. Тук събираме всичко. Е, само 46 хилт. Много бе, много малко. Патрони искам. Мисля, че обрах всичко възможно. И сега пускаме ръчката. Добре, мисля, че това трябваше да направим. Така явно кръвта ни е запазена от старото. Опа. Окей. Купаме патрони малко. Оле! Това трима хора, бе. Никой ли не оттърпах? Помоля е. Явно трябва да се спуснем с тази кабинка. Кръв. Хел. Добре. Така. Така ми, нека поте... Ох. Как ме стреса тази врата. Надявам се проекцията ви харесва. Самата игра. Не, никъде няма ходиш. А така. Добре. Не се кри, маймун умръсна. Не дей с меня. Ето го там. Умри, бе. Добре. То как се деш тук направо, че как не ме стрелам. Добре. Игра на медиум, така че не игра на изи. Как се мисли. А, ако не, вижте първи епизод. Там съм. Там съм показал. Така. Не падай. Сигурно тук. Арде. Има ли някой? Чук-чук. Опа! Кой е тук? Ха-ха. Чук-чук. Кръв? Не. Добре. Явно сега трябва падат всеки на копчето и ще продължим надолу. Така, и това мисля, че е последната част от измъкването от замъка, ако сте следяли там всяка мисия. А, не, и вие пълно виждате. Мале. Загубих дед кръв. Лош, много лош. И може би тук ще се сейфам. Така. Сейфахме играта и... Айде! А, така. И нека продължаваме. Презареждаме. Ще се пробвам да смена всъщност на ето това. Уау, това много точно е далеч.
Там имаше някой, но не, няма. Ок, дай тобе. О, това оръжие много ми харесва, много трябва вече да го смена. Окей, вече си имам поне оръжие за далечна стрелба. По-точно. Е, 100 кръв, идеално. Тук взимаме гранати, амуниции, код намериме. Крадеме всичко, да, брат. И да влизаме. Мале, мале! Мале! What? Какво беше... Какво беше това, е, човек? Влизам аз тука? Мале, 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 мале. Мале 13 кръв. Добре. Така, поста. Така, какво трябва да се прави? Окей. Значи... Нямаме работа тук явно. Тук. Даже не мога да го отворим. И ми качваме се горе. А, даже това би с такова оръжие. А, няма хубава амуниция да го направя шумно. А, добре, няма стане. Уау, много гера имам доста патрони. Това ми се кръв, не мога бъде истина. Така, сега какво трябва да спрай? Аха. Така ли трябва се? Ууу, Спайдермен. Спайдермен. И... Айде. Да. Не бе, какво? О, боже. Ааа, тук са сице. Добре, идете. За мерки за безопасност сега. Затова се сейфам. Така. Това е приличено CSG джейлбрейка. Бяга. Който от вас знае, естествено. Уау, ток. О, не. Не, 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 не. Ние може прочувствие за това. Кой ще последва? Добре. Друг. О, то даже ме оцели. Добре, мисля, че мога да излизам все пак. Ще смена оръжието. Не бе! А, така. А, така е. Ух, добре. Ах, добре. Това аз съм, кой е това? Добре, не разбрах, но сейф сега. Не мога да допусна. Ако умра и пак да минам всичкото това. Знам, че прекалено но сейф е правилно, просто... Умира се, бе, хора, умира се. Какво да се прави? А, доншот, ух, добре. И ето, че преминахме първата мисия за 8 минути 48 секунди. Този път решил в този епизод да направя и втора мисия. Така, Dark Secret. Окей. Да, надявам се ви хареса, че ще направя втора мисия в този епизод, защото иначе стават много кратки. А, така ще бъде малко по-дълъг. Уха, доста. Окей, добре. А, той е мой човек. Добре. Окей, продължаваме. И да, нека да започваме. Нови оръжия, кръв. Не, искам това оръжие. Снайпер ли е това? О. Как се? Ха, странно. Аз си държа на MP40, само две, кое е другото оръжие. Не мога да се показвам. Ти ви, ух, добре. Excavation site in the graveyard of the town. The entrance to the crypt is there. Good luck.
Чува такъв празник се вдига. Ти не помогнеш, бе! Шш! Аз ти върша мръсната работа. Абай си пич! Напил си човек. Пом покачи тука война. Направо тука не знам откъде. Моми дойдат. О, не! Не! Не, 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 не! О, боже, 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 боже. Добре, какво направих, бе, бе? Убих невинна жена. Трябва да се срамувам от себе си. Да, може малко по-бързо. Благодаря. Това може да го отворя. Айде слизай, бе! Бър, какво беше това, което направих? Просто не знам. Да? Благодаря, благодаря. Айде. Да. Благодаря ти. Аз ще вършим мръсната работа, спокойно. А, така. Добро ютро! Пиялице! Така сега и тука май имаше да, не? Кажи се, бе, мой! Не се срамувай, спокойно. А, топът му цепи. Ти ли, бе? Спокойно. Ей, сто кръв, от кога не съм имал толкова много кръв. Наистина. Може да държа на малко кръв, но оцелявам, както виждате. Ух, патрони. Оп, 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 там отвориха врата. Не се затвори, а се отвори, сигурен съм. Аз какво ви казах? Стар, пак щях да гръмна, едно хубаво. Ух, тук са на площада, сигурно много хора ще има. Ох, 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 ох. Откъде? Е, не, човек. Добре, как ме свалихте? То бива вашето в не. Се сейфаме и тука, точно и тука се сейфаме. Оф, не ми кажа, че пак ще трябва да се върта из замъка, бе. Достатъчно ми беше минуто. Вау, вау, вау! Добре, добре, че сейфах, де. Имах сега с такова предчувствие някакво. Само вие с кое се правеше? Бе, са не знам. Това би трябвало. Да. Тук мисля, че ги отрепах всичките. Като път трябва да съм бърз. Веднага трябва да стрелна. А, така. Добро момче. Гранати. Не използвам много гранати. Ууу, това колко ми вдигна кръвта. Глич, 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 глич. Ей, добре, добре, че му се показа. Айде, елате ми, бе! Не беше бъм си би стрелян точно. Някой друг? Мога да ви стрелям до вечерта. Презареждам. Вижте на колко кръв съм, няма да го споменавам. Ако някой от вас разбере шегата, браво, чудесно. Който не разбере, има правим. Добре са, на къде трябва да се... Добре, първо ще си взема патроните все пак. Май пак се бъде максимални. А, чакайте, не спрях максимални патрони. Ани.
Това е. Добре, пак се лутам, бе, бе. О, не, оле, не, човек. Ходиш. Тука. Горе, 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 горе. Видяхте, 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 видяхте. Не, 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 край, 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 край. Не, не, край, не, край. Умри. Уу, на малко кръв сам. На червено сам. Не! Абе! По, оле! Е, не, добре, какво е това безобразие, бе, хора, бе? По-рано ми покажете, че не сте от нашите, бе. Той епизод убивам хора. Доста. Наши. Говорим наши хора. А, така, ти заминаваш. Тук взем 50 кръв. Тук няма нищо. Тук за тази врата има човек. Нещо се... Не! Мале! Мале, то как ме стресна, признавам се. То ме стресна, брат. То как ме стресна. Не, истина. Как ме стресна, че не умрявам? Не мога ме оцелите, не можеш. Няма се правострелна опция. И последния не падне, бе! Айде, бе! Така. Нека продължам сега, трябва да съм внимателен сега. За какво да правя? Пак съм на малко кръвни хора. А, това пътвам с максимално патрони. Тук не може. Тук също не може. Не, не, ще си бъда помогла по-чот там, ги знам поне хората. Та, да, надявам се път да не стана много дълъг. Е, да сам поне да го гледате до края. Горе, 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 горе. А, е, то път я ще действам като него. А, аз нямам обаче така. Какво? Добре, за да не дължам какво ще се върна, когато пак стигна до там. И да, ето че пак съм тук, всички ги отрепах, на 75 кръв съм, което е добре. И сега се чуда кой да отрепам първи, но ще... Ей, то 20 кръв ми взе с един изстрел, бе! Не съм по-добър, че търдеш, не мога да се мери с мен. Тук имаше още един. И там още един! Добре, вече сейфам играта. Не! Браво, бе! Браво, бе, Soldier! Много си умам, бе! Абе, обвиника на мама! Нищо! Не, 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 не! Няма тука, няма тука! Няма измамиш! А, това е друго! Добре, ще пожаля. Сети се кога да го кажеш, а мой човек е... Браво, бра. Добре, че ми каза, защото аз... Първо ще ида горе. Ето така беше не снайпериста. Това бе, сеща се. И с патрони обаче ми ще за... другото оръжие. Аре бе. Ух! Така. Ще застрелям, бе. Бейте, бейте. Чак сега ми дава да не го стрелям. Еми на тука. А! Мерси, бе! Уха! Уау, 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 уау. Е, това е. Е, това е оръжието. Значи човек, мерси. Добре, ай ще пром с малко. И така. Окей, мале, я видим това оръжие. Как работи? Тоест.
излезе, ако искаш. Добре. Чудо се дали... Сам ти ви как стреля. Уау. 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 Мале, това оръжие много... А, той е заглушител. Супер, супер. Ей, това е вече ми е любимото оръжие. Може би. Сам ти ви как стреля. И явно... Всичко води на тук. Какво? Не, не, не ми кажа, че пак няма... Добре, моли ми кажеш на къде? А, може би... Къде съм? Добре, на къде? На къде? Би ли споделил някой, ако не е тайна? На къде, бе, хора, бе? На тук. На тук трябва. Ах, боже, боже. А, а, на тук. Естествено. Добре, бе. Ще сподели ли някой? На къде? На там. Тук е, че бях... А? Добре, па... А, не, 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 не съм се объркал. Така, те ги свалих от тука, може би да се върна, не. Точно не си сподели. Я ви начал. От тука ли е? Я кажи нещо. А, ти си казал котик. Човек... Човек, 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 човек. Ще се върна в замъка път. Извинявам се, че така се лутам и не знам на коя продължа, но наистина... Никой да я нямам. А, обаче това оръжие май прегрява, но вижте. Отстрани се появява. Уй, уй, уй. А, а! Боже, е толкова ли съм зле, е? Така. Не съм до целю! Не съм до целю! Не съм те! Не, тук ли ми е последния сейф? А ти сериозно? Да, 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 знам си, знам си. Отваряй ми вратата. Добре, защо има толкова цивилни тук? Извинете за тези мои фалове, глупости, грешки, които правя. Надявам се, ти пъде ви хареса. Ако е така, дайте куча. Дайте лайк, още от сега. Ако не, здраве да е. Ако да се прави. На един му хареса на друг не. Може да отвориш вратата, моля. Сега ще я бутне. Оп. Опа. Благодаря. Е, това яка се чудо за какво е. Ето го оръжието на века. Тук ще ми отвориш. Тук ме също ще я отвори. Да. Благодаря. Значи, трябваше на тук. Боже. Сега като пак къстине до жена ли беше, ти напомня. Сейфам пак, защото не искам да минам всичко. Надявам се, ме разбирате. И ако вие тръгнете да играете, вие ще бъдете така, така. Няма да те пипам, само ще се трябва. О, благодаря, че така ме нагощи хубаво. Много си мила. Само да пине път те застрелях, но ти това не го помниш. Вау. Много бързо се запълва. Ела де! Всъщност не идвай. Да, определено ми харесва това оръжие. И то доста. Оправих ти и тебе набързо. Маузер рифъл. Маузер. Маузер, не? Добре, как точно беше. И явно пак ще има лутане. Затова се въоръжете с здрави нерви. Вау!
Вау! Вау, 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 вау! Бягай, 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 бягай! А защо? Не мога се спомням, ма. Защо ще се спомням нещо? Не! А, изчакайте за момент. Добре, върнах се, трябва да направя нещо. Така. Ще имам доста гранати и затова... Не! Оф. А, така. Как не умря, бе? Боже, боже. Какви са тези хора? Аз ще се тази тварю, защото имам доста патрони. А, сега. А, ти винаги се обърка, защото... Така, окей. Дойдох от тук. А, ето от тук. Спомни. Мале, помисли си, че то пак е наш и направо щях. Не знам какво. Тъпто, че те се стрелят с 800 патрона, а цивилния, айде. Едно изстрелче в кръка и намира. Така, тука. Уу! Свастика ли е това, бе, което виждам? А! Ай, фюра! Както и да е. И ми ще кара да се сейфам. Да, извинете, че да се чудъвка, надявам се да не ми пречи. Може да не се чувам. Ако чувате нещо дъвче друг, изнете за това. Но просто... Добре, значи... Все пак вратата е тази тука. Окей, Уау! Това ми скара къва. Боже, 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 какви хора има на този свят. Врата ми се доста дълга. Няма да ме минеш така. Не! Какво? Не. Добре. Тука. Какво? А. Ми че точно тука трябва да сме. А. Добре, къде изчезната от тука? Да. А, ти си бил, бе. Откъде, бе? Откъде? И добре, може би тук ще спра тази мишия разделена две, просто клипа става доста по-дълъг. И да. Добре, ми да ви кажа, че аз отправя мисля от този епизод. Ето тук официален сейф, запомнете го ето това. И мисля, че няма да ви е проблем, ако... Ай, чакайте, добре. Промених си мнението, не знам що. Мисля, че тук свърши, затова си попълнят. Ами явно не свършва тука. Добре. И тая ми ще бъде дълга. Затова... Добре. Еми трябва да се разделя на мои хора. Добре. И да, това беше от мен. Аз бях Сочер БГ. Ако ви е харесал клипа, надявам се да е така. Мога да харесате, коментирате и не забравяйте да се абонирате. Да, това беше от мен, аз бях Сочер БГ и до следващия клип. Чао!